общите въпроси, не с закон за частната охранителна дейност. Почваме с него, защото вие реално почти всички ще бъдете охранители или сте охранители в момента, нали така? Значи, закон за частната охранителна дейност има няколко вида охрана. Бихте ли вие могли да кажете кои са тези видове охрана, който работи такава? Да изкоментираме. Обектова физическа и... Силничко малко. Обектова физическа и... Обектова, физическа, друга? Лична охрана, друга? Технически средства за охрана. Добре, друга? Охрана, нещо за транспортиране там на газ, на ценни пратки и товари. Тя си е специално уредена, отделно, нали, като вид охрана. Ценни пратки и товари. Така че това са главните, вие ги изброихте. Нали, сега въпрос е от тук нататък ще обсъждаме всеки един вид охрана. И на самия обект, който охранява самия себе си да се охранява. на самата личност. Добре. Добре. И това го има. Вярно е. Така, всички сте съгласни. Какво ще означава охрана на ценни пратки и товари? Дайте ми пример. Инкасо. То само инкасо, като кажем какво... Екскорт. Екскорт на какво? На парични средства, Парични ценности, боеприпаси. Антики ценности, и точно противозривни, забранени взривни вещества също по има. закона за взривните вещества. Това, Добре. Всичко може да се изисква охрана, стига да се мине по определен ред и да се заплати там или там. На донори. За абсолютно всичко може да се изисква някаква охрана. Да, ние въобще не сме казали, че това не е така. Това е точно така. Въпросът е, че трябва да уточним какво. Има някои хора, приемат като ценна пратка единствено и само като ценна пратка. картини, ценни картини, Точно така. Аз съкровища. това искам